Това са нашите нови хибридни автоматизирани пръскачки. Машините са оборудвани със специално изработени, паралелно разположени гумени вериги. Голям 500 литров резервоар, два отделни двигателя. Единият играе ролята на генератор и задвижва машината, а другият контролира процесът на пръскане. Пръскачката се управлява с дистанционно управление, а гюзите са изработени от месинг. 100-литровата помпа работи до 60 атмосфери. Машините са сертифицирани и отговарят на стандартите за работа в Европа.